след като ме погледнат много в очите, пак ще скупите куче. Седуми, не умни. Да отгледаш такава стока, като мои куче е там, как да не ми е тъжно? Не тъжно. Само така. Направо. Да гледаш такава стока, като мои куче, и ти идваш тук да ми го вземеш. То не е куче като куче. Да ти кажеш този хубавостник. Макар да завърши четвърти клас, не е помня от него. Не е запълно. Седно. Седниче. Ама като Зима се задава, то ли ще лови бършанцата, че донесе вкъщи? То ли ще донесе дърва? Кажи ли, куче ще ме храниш или лов ще ме ходиш? Ми се продава. Разбери го. По-добре жената излезе. Кучето му е картина. Като го погледнеш само и ще речеш английска порода, каталог. Пуснеш го на другия край на града и му речеш само те, бре, те. Седни си по някаква душа и чакай зайка да ти донесе само. Излети като стрела и тук душне, там душне, спре за момент и хоп, зайка в стъпата. Няма да гърмиш, няма да търчиш. Каталог, прескоран. Само там съм виждал такива кучета. Какво е кучето, що е? Няма да покажа. Моето куче само едно нещо ще ти кажа. Колкото и пари да дадеш за тази стока, сеща ти малко. Няма какво ще ти кажа. Аз задаш от 20 години, откак съм ловец, например, и толкова кучета съм виждал, ама като тази стока не ми е виждал окото. И в Австрия да идиш. И в Русия, например. Тук. Аз нямам какво да ти кажа повече за този куче. Какво си клюнал, даже и майката говоря. Не си рошата глава, стори глава на човека и донеси нещо да не почерпиш. Да почерпя, баче. Малей, и вие до това. Как се замънква без куче, как се замънква, не ме питайте. Не ми е запълно. Ти си ми приказва сега. Кога се продава нещо, например, от сърце трябва да се дава. Така му е редът и така се прилича, например. Къде се почва от Ранчо? Ние така работа ли сме дошли да вършим или на хората да смятат там? Не ме накачайте, баче. Не фаща да върна. Ще да се фотографирам с кучето за спомен и пак ще се върна. Не бойте се. Хубаво, разбрах, подадено. Не ме закачайте. Аз съм на душата. Нека иде, нека. Мъчно ме е на човека. Кой да е овец, той знае. Аз на времето съм плакал 3 дена за едно куче. Може да се отметне пък. Може да се откаже. Всичко се случва. Кой бе? Пантата ли? Майко... Пантата не е такъв човек. Не е гаранция. Той намазва те плюе. Само едно нещо ще ти кажа. Вземеш ли кучето от ръцете ми, му дадеш парите, качваш се в колата и дим да те няма. Останеш ли за утре тук, още по-мъчно ще му стане и тогава не отваря. Да ти вземеш ли кучето, да те няма. Ела. Ето го куче. От сърце, че го давам. Ето къщата. Само правите да ми. Ще е приятно, ако ми подадеш. Така, благодаря. Айде. Сигурно аз като мен да си гледа получават. Коса ме подаде? Дай го прави. Айде! Подарвахме са, бе! Айде, накрая. Дори може да няма. Умери се махалата и степаните си починаха от пустото на куче. Само се отваряше тенджери с цели манчи, трябваше червите да дадат. И хляб с плодниците вадеше. Не оставяше яйце в плод да засъхне, случук на марина да изсъхне, а среща дете на улицата в Илия, му е лапте и сял те сръката. Повъдно. Майко, Господа го пази. Заека тича нагоре, то тича надолу. Пътпадът се петля
излязат с краката, а то души деже това какво става яденето. И колко пъти гърмяме ветеринарят се мъчи да го